Аз съм Даниела Янков. В Сърбия ме знаят като телевизионна водеща. Obima tvoje se sitnice vuku I tek ponekad na dno zavučem ruku Da pogledam pa da me dotuku kad nedostaješ. Вие сте случайните съпруги, познанци е нова, ясно. Вихра, не ти е далече този по-това от тук, нали? Яна! Камене! Времето за репетиции не стига. А може ли да чакате още 15 минути, моля ви се? Вие сте... моля ти се! Не, само малко можете. Ало, русата! Момиченце, какво снимаш тук от задния двор, бе? Да! Стига! Добре, тръгвам на репетиция, тръгвам, айде стига! Вие сте с отчаяните танцори! Айде! Айде да си малко. Днес ще учим Quick-Step. Няма, давай, продължаваме напред. Още съм... Не мога да се успокоя. Ужас! Доста по-бързо и много по-рязко трябва да сменяш и темпото, и движение. Това да те кара малко да откачиш. Аре малко почивка. Да починем малко, моля ти се. Ама разбира се, че може да си починете. Будни за 20! Едно! Две! Едно! Хайде, бе, момиче! 3 додолу! Едно! Нали две? Давай! Без ли в сини! 3! Давай! Давай, бе, Нико! Нали Яна каза почивка? Едно каза! Давай! I got to get there in the morning. Ding, ding, dong, they're gonna chime. Punch me and jail me, stab me and mail. Оценки бяха страхотни, 27, много сме доволни. Водещите на отчаяните съпруги Вихра и Даниела. Телевизията и в списанията уникално. Много благодаря. На мен не ми позволиха на митница да принеся своите гради, така че аз дойдох без. Нищо, няма страшно. Вие ще видите материал на Мария Велкова от училището красота. Така е. И сега. 1, 2, 3. Никой не взимат на работа в станция нова, ако не може да пие. Вече ни приемам ни пред. Лично за тебе в детството още очи невидими следяли в пространството. Нека играта започне сега. Айде. Не са вратаря. Един на 0 за сръбския отбор. Каним тук, уважаеми приятели, аплодисменти за Даниела.
Сърбия. Може ли един, не знам кой тон? Пролече на мое раме. Помогни ми, аз не мога добре. Но аз, доколкото знам, друга песен е твоя любима. Еми, айде, моя любов. Зора е сванула, сълза е из ока канула. Мерси, аз не знам, че Много спонтанно се получи. Много спонтанно. Може ли, тази песен, дете почна, можете ли да изпеете? Пролече на мое раме сече, Джурджевак се врелени, Джурджевак се врелени. Янка! Срима Щом се запее на сръбски, Ево зоре, Бого да се помолим. Ево зоре, Джурдже Бане, а я лизам, соним кога волим. Много изненади. Вече сме си тук на нашия сет. Няма да се обърнем. Здравейте, вие сте с ученица съпруги. Ponekad na dno zavučem ruku da pogledam, pa da me dotuku kad nedostaješ. Gde god da gledaš u nebo, u moje oči, to mesec sija ko navijen ove noći. Ja samo čekam, a znam da nikad nećeš doći, nedostaješ. Tražim da te niko nikad ne voli ko ja. Tražim da se vreme vrati unazad. Tražim ono što je moje, a znam da nemoguće to je. Юху! Отново сме тук! Защото започва нашата женска ток-шоу. Защо не могат жените? Дани е нещастна заради деколтето. Мога ли да кажа? Сега се преотричаше там, аз ги видях. Еми, сега Дани заеми се. Уважаеми зрители, толкова са красиви. Просто изпаднах в депресия. Айде! Дани, ма ти па верно кой ни Трябва ли така да потискаш сърчета? Просто аз се чувствам ужасно в Виж момента. сега. Или, примерно, как беше една другата велика песен? Айде някой, който знае. Тя е много мъжка. Виж, аз знам много мъжки песни. Айде, Много, добре. те са все готини, стари, хуй, класика в жанра, разбираш. А ти си ме чекала. Помниш ли те? A ja sam negde rujno vino pio, a ja sam negde s drugom srećan bio. Ти си ме чекала. Дай пазна Не си спомням кой ми И наградата отива при Глория! Благодаря. Мерси, много сте мили. Наистина. Ето ни това в приказната царство. Вие гледате Отчаяните принцеси по станция Нова. Твоя принц. Камен Воденичаров. Здрасти. Заповядай. Видя ли какви фантастични процедури имаме тук? Доктора прави чудеса. Излезе от форма, какво стана? Пешката на поп-фолка. Тя е Елена Паришева. Много тайни нощи, невъзможни, сложни, грешни като нас. Айде най-накрая.
Да, наистина най-накрая. Заповядай. Нищо, виж сега, ти идваш в последното ни предаване. Важно е, нали, на концертите е важно кой открива и кой закрива концерта. Сега ти закриваш концерта. Последното ни благодаря за това. Чуваш ли? Последното ни предаване. За този сезон. Да, първи сезон. Здравей, много си красива. О, благодаря и вие. Tražim da te niko nikad ne voli ko ja. Tražim da se vreme vrati unazad. Tražim ono što je moje, a znam da nemoguće to je.